Социалният министър предложи нарастване на възрастта и стажа за пенсиониране, повишаване и на осигуровките за пенсии. Това стана на първата от кръга срещи между социалните партньори, които до 31 март трябва да представят цялостен план за реформа на пенсионната система. Намеренията на министър Ивайло Калфин обаче са скокът да не е рязък и затова той предложи схема за плавно покачване. Как точно да стане това и какви още мерки за стабилизиране на пенсионната система анонсира днес социалният министър, вижте в репортажа на Александър Марков. 65 години пенсионна възраст за мъже и жени в трета категория труд през 2037 година. Това е крайната цел на мерките, които предлага Ивайло Калфин. Стъпката за увеличение според Калфин трябва да е с по един месец за мъжете и два за жените годишно. Стажът за мъже и жени да се увеличава също с по два месеца на година, предлага още Калфин. Целта е да достигне 37 години за жените и 40 за мъжете през 2027 година. За работещите в първа категория Калфин предлага пенсионната възраст да е 57 години, а за втора 62. Обмисля се и увеличение на осигурителните вноски от 17,8 на близо 22% или с 4,5% до 2027 година. По тази схема ще това изчислими. За един работодател, който осигурява работник на 1000 лева примерно, това би означавало през следващата година, ако влезе такава схема с 0,5% увеличение, месечно той да внася по 3 лева. 3 лева повече на един осигурен работник, а работника трябва да внесе 2, за да се стигне до тези 5 лева увеличение. Синдикатите те първо ще предложат своите виждания за пенсионната реформа, те обаче подкрепят увеличаването на осигурителните вноски. Един такъв график ние сме представили, дори нашия график е с 0,5% за всеки един от фондовете. Малко различно сме ги разположили в годината, но се лаская да приема, че колегите са признали, че е разумно това, което КНСБ предлага. Работодателите са против повишаването на осигурителните вноски. Не приемаме това предложение по една основна причина. До преди 20-25 години ние имахме двойно по-голяма заетост. Горе-долу тогава вноските бяха около 30% само за държавното обществено осигуряване. И ако влезем със същата стъпка, това означава в момента да имаме 60% осигурителни вноски само към държавното обществено осигуряване върху работната заплата. Нещо, което звучи абсурдно, мисля и очевидно. Срещите между социалните партньори ще продължат до края на март всеки вторник. Следващия път ще бъде обсъдена възможността повече от веднъж да прехвърляме вноската си за втора пенсия между НОИ и частни пенсионни фондове.